Казвам здравейте и ми е изключително приятно да съобщя на всички плевенчани и да им честитя техния подкаст. Това е едно пространство, в което ще събираме супер готини и емблематични личности на Плевен, защото смея да твърдя, че Плевен има своите шарени хора. Хора, които има какво да кажат, хора, които си заслужава да ги чуете и да ги видите, разбира се. Така и днес, точно на 8 март, решихме да поканим една уникална дама. Една невероятна мацка, която съчетава в себе си детска естественост с уникална женственост. Една жена, която успява да се докаже и в професията си като изключителен професионалист. Изключително ми е приятно да приветствам с добре дошла Вероника Монева Боровинка. Здравей, на мен ми е изключително приятно да съм първият ви гост тук. Голяма отговорност, но голяма чест за мен, за което огромно благодаря. И като казах Боровинка, откъде идва Боровинка? Ако така както всички си мислят, че е от моята работа, не е оттам, нали, сегашната ми професия. Това е много стара история. На времето, като всяка младо момиче, съм почнала от клубове, дискотеки, заведения да работя. И имахме тогавашната ми управителка на заведението. Аз винаги бях, както и сега, много шармантна и косата ми беше лилава, червена. В годините съм била много различна. Тогава беше точно такъв цвят борвинков. И аз бях млада, на 17, с разрешение от родител работех в дискотека и имахме здравни книжки. И моята управителка пита една от колежките: как беше онова младото момиченце с интересния цвят на косата? И всички се чудат как се казвам сега, да ме запишат. И с молив, така тогава тя вика: как? Боровинка. И така една моя колежка, Мишето и Асия, която много обичам и уважавам и поздравявам. Тя е страхотен професионалист, също като нас, е в нашата сфера. И така ми измислиха прякорът. Прякора ми е на повече от 20 години вече. Страхотна история. Та като каза професионалист като нас, моите впечатления от теб са също доста отдавна. Не знам дали си спомняш, но това, което аз си спомням е, че преди 20 на години, може би, на твоята сватба, само че аз тогава бях в ролята на твоя гримьор. Да, не помня, чакай, че даже настръхвам сега, като го казваш. 2011 година. 2011 лева. Малко след това ние имахме офис, агенцията, в синия комплекс на втория етаж. Освободи се едно помещение и по едно време се чува някакъв шум по коридорите. Този, онзи. Излизам, гледам какво става, гледам Боровинка по коридорите. Студио ще прави. Целият комплекс грейна. Целият комплекс се изпълни с смях. Целият комплекс се изпълни с положителни емоции, което беше наистина прекрасно. Всички тогава наистина, че така казаха, че откакто сме дошли там и просто, нали, не знам как да го кажа, но сякаш наистина донесохме малко така повече слънце в сградата. Абсолютно така. Нали, въпреки че всички има много студия, вие бяхте там тогава. Впрочем, мисля, че доста малко така се засекохме. Вие след това, малко. Аз преди това имах друго студио в друга сграда. Тук сме вече 4 години. Все още съм си в синия комплекс. Когато дойдохме, общо взето, беше ми много приятно, беше ми много хубаво, нещо ново, вече бяхме на показ, нищо, че пак съм си на втория етаж. Аз сякаш никога не съм била така показана на прозорец, нямам... Искала съм да имам такова студио, но не съм имала смелост, но в годините разбрах, че не ми е нужно да съм показана на витрина и да се виждам отвън, защото за мене говореше моята работа, от уста на уста, от човек на човек, отношението ми към хората и явно така пробих. И те те намират дори във втория етаж. Значение къде съм, Супер. Също моите спомени, свързани с теб, бяха по време на баловете, пак не си спомням коя година, тогава ми звънна, че твои близки мичта трябваше да ги правим за бала. Малко след това ми звънна да отменим часовете, защото си решила и си взела твърдото решение вече да се занимаваш ти с тая професия. Какво те накара да се захванеш професията гримьор? Как да ти кажа, ако трябва да съм искрена, беше
Първо беше на шега с приятелки. Много често, когато се събирахме вкъщи, даже точно от един мой рожден ден тръгна абсолютно всичко. Бяхме се събрали да се черпим преди дискотека и вместо да се забавляваме, да слушаме музика, всичките просто трябваше да бъдат гримирани и аз винаги се заемах с това нещо, всяка една да бъде разкрасена. И така на шега една приятелка вика: бе ти, вика, до кога, вика, ще отлагаш, нали, кога най-накрая ще се захванеш по-сериозно? И аз айде да се хванем на бащето, като еди си кога ще изкарам курс. И впрочем, малко след това се амбицирах и реших, че е време. Просто страшно много ми харесваше как хората се преобразяват. Как когато гримирам някоя приятелка, тя просто грейваше и вече имаше съвсем различно самочувствие и интереса към продуктите. Изобщо това да гримирам едно успокоение ми даваше и много ми харесваше да го правя и просто реших, че е време тогава да се захвана и сериозно да започна да... А спомняш ли си кой беше първият ти професионален грим? Като казвам професионален грим, имам предвид грима, който си направила срещу заплащане. Защото аз като се връщам назад във времето, си спомням първия ми грим, който беше за една булка, моя близка. Тя не ми плати в пари. Тя ми плати с една блуза, която до ден днешен аз пазя. Що дрехи съм изхвърлила, но тази блуза винаги си я пазя. И тя ми е един страхотен спомен от първия ми професионален грим, за който ми беше платено. Спомняш ли си кой беше твоя първи? Спомням си първия ми модел. Сега ще кажа защо. Когато аз съм изкарала курса си, не знам дали ще ви е интересно, но ще ви разкажа. Аз може би съм една от малкото гримьори, които съм си изкарала курса тук в Плевен, при една дама, която не е толкова позната и не съм карала курс за 6-7 дни, както сега примерно се прави. Моя курс си беше около 2-3 месеца. Стабилно си ходех и си гримирах. И там си имах едно момиче, което много често я гримирах, само не. Тя си ми беше първия модел. Което след това, както ти каза, тя си ми стана и като първи клиент и най-редовен клиент, говоря като клиент, който ми е заплатил, защото тя там ми беше модел, но след това така дойде при мен и каза: аз виждам нещо, което до сега, нали, защото е ходила на много места, но искам да ти бъда клиент и до ден днешен. Това мога да запомня. Не мога да сета, впрочем, коя ми е била първата клиентка, сега като ми го казваш, но нея мога да я спомена, защото до ден днешен, 9 години, сега даже настръхвам, като ти го казвам, тя няма празник, няма повод, при който да не е била при мен. И казва: аз просто не мога да се доверя на друг човек. Ти ме караш, освен че ме караш да изглеждам красива и различна всеки път, нали, винаги го казва: добре, Борвинче, как успяваш? Аз толкова години идвам, но винаги съм различна, когато изляза от теб. Другото, което вика: аз се чувствам спокойна, ти ми даваш, нали, облегчение, говорим си и винаги след това, като се погледне, казва: аз всеки път съм различна, когато тръгна от теб. И исках да кажа това, че дори на най-важния си ден преди 2 години и след когато имаха сватба, тя пак избра мен. Беше се наклонила към друг гримьор, такъв по-известен в България, нали, сега така да го кажем, по-известните, но нейната кръстница, кума на сватбата, кръстница вече на детето, и защото тя вече има и дете, и след това пак при мен дойде и на погачата, толкова съм щастлива. Нали, това искам да кажа: един човек, който идва 9 години, при мен и ми е бил първия модел в живота. Значи тя била ми модел и не съм изимала пари, след това ми стана клиент и до ден днешен идва при мен вече 9 години, за което огромно благодаря. Казва се Петя. Страхотно. Много я обичам и цена и наистина за мен това е огромна чест. Преди, кое беше нещото, което те привлече в тая професия? Честно да ти кажа, може би аз в началото не осъзнавах точно трансформацията ли, това исках да ти кажа. В началото не осъзнавах, но в годините работа мога да ти кажа, че най-интересното, точно както ти казваш, е трансформацията на всяка една дама, която ми се доверява. И начинът, по който ме погледне, изражението е на лицето, когато се види
защото на мен не ми се е случвало това нещо някой да остане. Нали, поне не ми е показвано разочарованието, но трансформацията и как всяка една дама изглежда по различен начин, когато я гримираш, и това нещо наистина много ме е впечатлило и ми дава стимул да продължавам, да ми искам да ги променям и да се развивам като цяло, защото нали, някой си казва докъде още можеш да стигнеш, винаги има на къде. Винаги има на Винаги къде. има на къде, да. Случвало ли ти се, като погледнеш някоя жена по улицата? О, Да кажем, не гримирана, Не не нагласена. Успяваш ли веднага да я штриховаш в съзнанието? Значи Как би изглеждал? аз Малко имам, сенчици, малко очна линийка, нещо тук, там. имам огромен проблем с това. Моите приятелки викат, особено сега като тръгнем да излизаме някъде, моля те се, не ме гледай. И аз викам, защо? Тя казва, моля те, не дей, знам, че това тук не е така. По-скоро не се вглеждам толкова в грима вече с годините. Преди, нали, като бях по-млада, така амбицирана много и се викам, сега виж, нали, тук това не е добре. Сега по-скоро винаги като погледна някой се вглеждам в... имам все едно някакъв мерник. Веднага си казвам на тази жена, това ще й отива. Гледам клепача, падна ли е клепач, гледам лицето. Винаги едната ни половина на лицето е различна от другата. Вежите, просто винаги, но винаги поглеждам първо очите, не знам защо. Повечето жени се вглеждат в брадичката си, в скулите. Аз винаги поглеждам очите и това какъв е клепач. Може би това ми е като... Нали, сега като ме попита това нещо, веднага на първо мога да кажа очите. На първо четене очите, задължително гледам клепача на окото, дали ми е паднал, дали е повдигнат, дали са дръпнати очите, дали са малки, дали са големи. А Вече... това ли е нещото, което може да отличи професионалния гримьор от аматьора? Нещото, това да фиксираш хората, да се вглеждаш в тия неща, дори когато не ти е работа, Абсолютно, когато се да. прехвърли в живота. Абсолютно, да. Може би наистина отличаването на добрия гримьор е това да имаш усет, естествено и знания, защото вече с практиката и натрупването опит в годините ти все повече го имаш, но наистина трябва в началото да имаш и усет какво би отивал, не само знанието, защото ти можеш да знаеш сега кой грим е подходящ за този клепач, кой не е. Но трябва да имаш усет за цялостната визия. И в момента, в който погледнеш някой, ти вече трябва да си представиш самия грим. Добре, случвало ли ти се да дойде клиент, да ти покаже конкретна снимка, ето така искам да изглеждам, но нито окото отговаря, нито формата на лицето, нито възрастта, ако щеш, не отговаря на това, което иска да получи като крайна Чакай преди визия. това въпрос да пина малко вода. И как успяваш съответно да се справиш с тези клиенти, които трябва да ги убедиш, че не това е тяхното Значи, нещо. може така да се обърна. Това е 99% от случаите. Значи, почти всяка клиентка, която идва с готова снимка, защото в годините аз съм натрупала много редовни клиенти, които абсолютно ми се доверяват, или такива клиенти, което за мен е голяма гордост и чест, че много от хората предварително са подготвени с моята работа и са погледнали как се справям, какво правя, какво предлагам, начина ми на работа, и много от клиентите казват, аз не съм се подготвил, доверявам ти се напълно, видял съм ти работата. Но има много клиенти, които идват и казват, ами аз искам ето този грим, в момента в който обърне снимката, или тя е руса с сини очи и ми показва тъмна коса с тъмни очи. Много е важно, когато няма проблем момичетата да харесват нещо в интернет и да искат да изглеждат така, но те трябва да знаят, че те никога няма да бъдат този модел. Най-вече когато гледат Pinterest, Instagram, И обработени Facebook. снимки, Да, ретуширани. абсолютно тези модели са обработени. Този грим не е правен за 40-50 минути, както ние го правим в студио и бързаме, нали? Всеки час ти знаеш, на всеки час сяда един клиент и ти трябва да работиш постоянно. Тези снимки са правени от професионалисти. Тези гримове са правени по 2-3 часа. Всяко нещо е изпипано. Нали, първото, което е, те не виждат, че лицата са съвсем различни. Нали? Трябва много хората, преди да си избират грим, да знаят, че това не са техните лица, това не са те и няма как да изглеждат по същия начин. Много често грима е подходящ, който те са гледали по принцип, нали, на определената снимка, но аз пак ги предупреждавам, няма да изглеждате така, то ще си е за вашата форма на очите, за вашето лице, така че да, много често идват с А снимки. какво най-често показват?
Ами, честно Да да ви кажем база миналата година, баловете. Какво най-често Ами, показваха моите честно момичета? казано, напоследък съм много изненадана, ако трябва да кажа приятно, даже, защото всяка година по баловете, преди години искаха много силен грим. Модата естествено се изменя. В момента е по-скоро супер леко подчертано лице, вече няма тези силни скули, които искаха преди време, очертаването. Сега искат и залагат като цяло да е все по-естествено. Съгласна съм, но отивайки при професионалист, този естествен грим, Да, те очакват да получат тази трансформация. да. Но с И аз естествени тонове, обяснявам. бежеви Да, тонове, нюд, няма как да получиш да. тази уникална трансформация Не, на скула, да не. прибереш клепача и Точно, така права нататък. си. Особено по баловете, аз това им казвам. Окей, ние ще направим ни от визията, но ние трябва винаги да засилим малко повече очите и грима, защото вие сте професионалисти и знаете, че на снимки и на камери, особено на снимка, ако Абсолютно, искаш такъв грим, то ще 50% от изглежда, че грима ти все едно изчезва. нямаш. Да, Да. естествено, че ги предупреждавам, но те са много млади, все още неопитни. Даже за това и в момента вече имаме и пробни гримове. Нали, в годините винаги го е имало, но момичетата сякаш го неглижираха, докато сега записвам до април месец пробни гримове и все по-често идват да се видят, защото самите деца, защото те за нас са деца, супер много се притесняват как ще изглеждат, защото не носят в момента поколението. Това искам да ти кажа, че супер естествени и все по-рядко искат някакви силни визии, такива изразителни, които нали, за нас гримьорите е голям кеф да направим, как се вика. Точно, не Защото на мен оставаш ми е ли с готино. усещането, че малко Да, като че ли не си направил кой знае да, какво да. при Много. тази ситуация. Да, случва И се. леко, без да искаш, залиташ вече в тая посока, без да го искаш, Без малко да- да позасилиш, малко да Да, подчертаеш, искам и малко да има клиенти, покажеш. които клиентът все пак за мен си е клиент и неговото желание и начина по който той иска да изглежда на първо място е най-важно. Аз мога да го потикна и да му кажа, нали, още малко би ти стояло по-добре, но в крайна сметка съобразявам с техните желания изцяло. Пък и все пак би трябвало да имат предвид, че този грим се прави сега, но за след малко. Да, И да. кожата ще усвои една голяма Абсолютно, част това от предупреждавам. пигментите. Даже в повечето случаи ти знаеш, че гримът след един час, даже Застава когато още е добре по-добре. направен, ако трябва да сме искрени, нали, когато е добре направен, защото не винаги е добре направен и може след 2 часа да изглежда като жена на 30 години, а не като момиче на 18, така че това са едни тънкости, както ти знаеш, които са вече много зависи от гримьора, дали си знае нещата, на кое лице, на коя кожа, как трябва да постави продукта и самия продукт, който да постави. Тестваш ли си твоите продукти върху теб първо? Ами да, сега даже, сега даже съм с продукт, който ми е нов и го тествах. Коректорите. Сега не знам дали мога да говоря с Може марки и да, неща. може. Да, по принцип аз работя с моите клиенти, знаят и много от тях даже в днешно време идват и ми се доверят и казват, аз знам ти онзи ден една матка ми звъни от Гърция, тя си идва при мен всяка година, дъщеря ще бъде абитуриентка, нея записва сутринта, тя вечерта и аз казвам, окей, като не ти, значи голям цирк за този час, нейния. И накрая викам, добре бе човека, ти има други хора и тя вика, не вика, аз знам ти с какви продукти. Виждаш ли хората наистина вече в днешно време, мен това им прави впечатление, те просто гледат и какви продукти ползваш. И продукта, който в момента съм използвала нов върху мен е коректор. Аз от много години залагам на 2 типа. Единия са Тарт, другите са Шарлот Тилбари. Работя си с тях. Нали, всеки кремьор си има някаква рутина, с която си работи и сега в момента съм заложила на нова марка, вкарвам Dior, която от години на пазара, всички гримьори си работят с нея. Да, аз сякаш, когато съм свикнала с някакъв продукт и имам някакъв... Не обичам много да експериментирам. Не съм от хората, които ще пробва прекалено много марки и ще покажа на клиента, нали, виж сега аз тук имам 30 вида коректор, ти, нали, виждала ли си толкова. Не, по-скоро си залагам на качеството и на това, което знам, че работи при много клиенти, при много различни типове кожа, така че да, сега върху себе си имам нов продукт и
се надявам да изглежда добре на камерата. Да, ти до някъде хвана и следващия ми въпрос, който беше свързан с това да експериментираш с различни продукти. Като си свикнеш с един, като знаеш как действа, като знаеш как стои, като знаеш колко е траен, какво трябва да има някакъв друг продукт, който да те впечатли, да замениш това, което вече си свикнала. Често пъти много марки спират, даже съм забелязала някои от най-добрите си неща. Интересно защо? Изкарват нещо ново на пазара, което не е и наполовина толкова добро от това, което е било преди това. Абсолютно съм съгласна с теб и освен ние, гримьорите, не го забелязваме само ние, а и потребителите и клиентите забелязват това нещо. А и аз най-често, когато реша да сме на нещо, което много е работило за мен, и може би точно по тази причина, усещам, че продукта и консистенцията му е променена и е загубил качеството или това, което аз търся. Защото всеки добър гримьор, който си познава продуктите и знае на коя кожа как ще реагира, просто в момента, в който видя, че не работи за мен, да, тогава се налага да експериментирам и да си вкарам нов продукт. Естествено, винаги се запознавам с него. Изглеждам и аз страшно много видеа, гледам инфлуенсърите. Толкова е модерно вече, всеки показва, толкова много неща показват хората вече, че просто аз имам чувство, че някой път, като дойде някое младо момиче при мен и ми казва: ами сега аз, нали, знаеш, те почват сега да си тагаделичка, да си говорят, ти знаеш ли еди си кой продукт, и случва ми се да кажа ми не. Наистина ми се е случвало, затова искам да кажа, че просто постоянно излизат нови продукти, така че естествено, че ние трябва постоянно да се рефрешваме и да сме запознати с всичко, но аз специално се опитвам да залагам на сигурното и в годините ми е много трудно. Много ми е трудно да изпробвам нов продукт върху клиент. Първо го изпробвам върху себе си няколко пъти, естествено. Другото, което е, близките ми също намазват, защото моята кожа е една, на другия човек е друга. Съвсем друга, да. Примерно аз едно за хидратация, друго е за матиране, трето знаеш как е. И е много трудно в днешно време да се доверя на някой нов продукт, но се опитвам. Питахте дали изпробваш нещата върху себе си, защото пък аз имам един много злополучен опит с изкуствени мигли. Ти знаеш много добре. Да, След знам, като- ти дойде Да. при мен да ги свалим. Да ги свалим. След като реших, девойката, която ми постави миглите, е абсолютен професионалист, една прекрасна мацка, Софиянка. Много ми хареса как ги беше поставила на моята племеница. За щастие имаше начин как да ме вмъкне и мен тогава. Исках и аз да имам и аз така мигли, като хората, на които толкова често пъти слагам, защото много ми харесва как изглежда. И подлагам се тъкмо да разбера как се чувстват, когато имат нещо на очите и така. В момента, в който ги сложих, като започна едно парене, като започна едно сълзене и като направих един прекрасен дерматит, едва устисках да дойда при теб, за да ми ги свалиш. Често ли се случва хората да правят някакви реакции, такива неблагоприятни към продукти, към неща, в които ти си 100% сигурна? Защото мацката беше категорична, че това не е от лепилото, не е от миглите. Аз също съм слагала преди няколко години мигли. Не знам дали знаеш, 2-3 години. Точно по този повод искам да ти кажа как се отказах в моето студио. Аз да не слагам мигли. В момента има момиче, което слага косъм по косъм, но аз вече не слагам от 3 години. Точно по този повод дойде една дама, работа с едно и също лепило години наред, доказано, вкарва се от Русия. Говорят и за качество, нали? Само, че съм усетила, че същото както преди малко ще се върна в темата за продукта, който се е доказал в годините и изведнъж го сменят. Започнах аз да забелязвам, че лепилото ми вече не е с това качество, което е било. Но няма как, не мога да си намеря толкова бързо друго. Аз съм си поръчала няколко тубички. Идва една дама, може би на средна възраст, така около 40 и няколко години, и казва: утре съм, нали, идва си от чужбина, моля ви се, много ми е важно на събитие, съм чувствителна кожа, сам искам обаче да сложа миглички, може ли да ми сложите косъм по косъм? Аз казвам: нали, като сте с чувствителна кожа, имате ли някакви алергии? Тя вика: ми не съм запозната. В такъв случай аз няма как друго какво да направя, освен, нали, да я разпитам за
алергии, дали е имала някакви от спирали, дали е люти и така нататък, защото никога не се е слагала мигли. И тя каза, не, всичко ще е наред, не се притеснявайте. Слагам миглите, жената си излиза щастлива, много се хареса. Вечерта към 9-10 ми се звъни, може ли утре да дойдете спешно? Така и така, мисля, че получих алергия, като е започнала леко да изподува едното око. На другия ден дойде, окото й почти беше затворено. Аз супер много, както при тебе беше случая, супер много. А това ми се случи след тебе, впрочем, може би година след тебе, след като ти си идвала при мен. И аз много се оплаших тогава, защото в крайна сметка, както ти каза, ние сме професионалисти, работиме с тези продукти постоянно. Преди нея са минали 20 клиента и това, което аз видях, впрочем, доста ме стресна. Махнах миглите на жената, тя имаше мероприятие. На другия ден, за щастие, бързо и бих орбазон, успокои се до вечерта. На следващия ден не е била подута. Аз държах да имаме връзка, нали, за да мога да съм спокойна. И аз, защото до този момент, може би около 3 години слагах мигли, никога не ми се беше случвало и страшно много се притесних. Може би няколко месеца след това прекратих дейността си, освен поради здравословни причини и точно за това. Аз наистина прецених, че тези много е опасно слепилата, нали, по повод миглите говорим. А за грим продуктите, да ти кажа, до сега не съм имала някой. Много често ми се е случвало да дойде момиче и да каже, аз ходих при друга гримьорка, което на мен много. Това нещо, нали знаеш? Да, малко неприятно. Малко е. Ходил къде е ходил, да. Да, кой къде е ходил, какво, но аз се изринах след това, после знаеш колко време не мога да се оправя и така нататък. В много от случаите може и да е до хигиена на четките, както някои казват, но също така ние няма как да знаеме определен продукт как ще реагира върху определен тип кожа. Много момичета идват при мен с чувствителна кожа и казват, аз съм чувствителна кожа, нали това и това не трябва да си слагам. Те просто си знаят. Така че такъв случай като с миглите при грима не съм имала. Надявам се и да нямам, впрочем. За щастие. Да, за щастие. Си е сериозно и отговорно. Сериозно и отговорно, да. Извинявай, хората наистина идват с доверие при Да, гримьори, очакват да. наистина да излязат шармантни, да са много красиви. Къде отива момента с възприемането? Случвало ли ти се да направиш някой клиент по учебник, обаче нещо като че ли да не го усещаш толкова да усеща грима като негов. И точно след половин час вече да е в стихията си и всичко да е наред. Често пъти казвам, че това с възприемането е много важно. Колкото и аз, като гримьор, да обяснявам на един клиент, че изглежда наистина невероятно, че изглежда много добре, ако той не се възприеме, се едно абсолютно, това е факт, неоспорим. Ние ги виждаме по един начин, в крайна сметка те по съвсем друг начин. Отгоре на всичкото, нали, когато аз имам случай, за това исках ти веднага, като ми зададе този въпрос, веднага в съзнанието ми изниква, но бях млад гримьор, работех в едно студио фризьорско тогава, аз ходех там на фризьор, първото ми работно място беше при една дама, много така приятна, и ми предложи, нали, под наем на процент да вляза, като гримьор никога не беше имала, и една от първите ми така случки, които много са ми станали в съзнанието и до ден днешен може би я споменавам на такива хора, които не могат веднага да се възприемат. Дамата беше счетоводителка и казва така, никога в живота не съм ходила на грим, за първи път идвам, юбилярка съм, на 50 години ще прави. Супер чаровна, супер усмихната. Искам, нали, да впечатля гостите си, да ме видят в нова светлина, и аз казвам, нали, знаете, че вие себе си ще впечатлите по този начин, ще се видите в светлина, която не сте. И тя вика, да, знам, малко ми е притеснено, ама вика, нали, трябва да изглеждам добре все пак. И аз казвам, окей, нали. Като тогава, сега ще си призная нещо, правих една много голяма грешка, която в днешно време все още я правят много гримьори. Тогава нямах огледал пред тях и те бяха с гръб и не се виждаха. За мен беше важно, видиш ли, тя да се докажа ефекта на вау, че колко готини ще бъдат те, колко. Жената става готова и аз и сега е време да се погледнете. Тя се обръща и само казва, ужас.
обаче с едно вцепенено, с една физиономия и моите колежки отстрани само веднага си повдигат погледа и жената. Ужас! Обаче тя продължава да го повтаря и не аз вече, нали, сещаш, че червен Абсолютно цвят, сменям вцепенена. боята на лицето си. Моята колежка тогава, фризьорката, нали, защото явно и беше някаква позната и вика, чакай, нали, ти не си се... И тя вече ме вижда колко съм пресна и вика, момиче, ти не си виновно, моля ти се, успокой съм. Аз направо само, че не се бях разплакала, аз бях млада гримьорка на няколко месеца. И жената супер вцепенена, накрая, нали, тя се опитваше мен да ме успокои, аз толкова се бях. И тя каза, аз просто никога в живота си не съм, тя и на сватбата си не е била с грим даже. И точно по този повод, нали, хората, когато не очакват как ще изглеждат, начина по който, особено по-възрастните дами сега в днешно време, които едно време знаеш как е било, но пък сега е много модерно и гледам, че все повече жени искат, нали, да дойдат на гримьор, да се видят, да е професионално направено, но в същото време много често се случва жената да се обърне и да каже, аз просто не мога да се възприема. Тези вежди така ли ще останат? Лицето ми така ли трябва да изглежда? Искам да ти кажа, нали, случва се, но този спомен ми е останал. Винаги го казвам. Просто бях млада гримьорка и наистина доста ми повлия. Искам да ти кажа, че от този ден нататък аз повече никога не обърнах човек с гръб към огледалото. Да. Да следят И в целия момента, процес. да, и в момента си имам клиентки, които идват и така правят. И аз викам, защо тя много обичам да се изненадвам, като ме направиш и аз и казвам, аз не обичам точно това вече. И много често давам примера с жената, която се е обърнала и е казала ужас. Супер, това са някакви неща, които Да, те изграждат като абсолютно. професионалист с времето. Да. А къде отива забавлението в професията? Има ли емоции? Има ли смях? При Има ли нас винаги купон? е забавно. Ти сама каза, че се чува как всичко живо се смее. Не знам, аз може би наистина съм енергията на нашото студио. Аз имам колежка, Гория, с която вече от първото ми работно място, там се запознахме. Аз съм от 9 години гримьор, ние сме от 8 години заедно. Когато реших, че самичка трябва да се премести вече сама да се изграда, нали, моя съвет винаги към младите момичета е било, отидете някъде, където има, започнете не сами, започнете там, където има фризьор, там винаги ще имате клиенти, нали, поне по моите впечатления, начина по който аз съм започнала и в днешно време виждам, много е важно вече на едно място да можеш да си направиш Абсолютно всичко. всичко. И ние си бяхме фризьор, гримьор и маникюрист, но с моята колежка се отделихме и си бяхме само маникюристи и гримьори. В началото, да ти кажа, ни беше доста трудно, нали, защото свикнаш на едни клиенти. Аз бях на година някъде, но пък тогава социалните мрежи много навлязоха бързо в Фейсбук, страниците. Доста много, помага. да, много. И тогава сякаш Фейсбук ни изстреля страниците и аз до ден днешен казвам, че социалните мрежи са много важни, въпреки че вече момичетата са много напред, младите особено, снимки. Гледам в страниците, даже искам да кажа, че имам много момичета, на които аз може да съм на 9 години гримьор, но има момичета на 2-3 години, ми скриват шайбата с снимки и изобщо сваля ми шапка, наистина виждам, че страшно много се стараят вече. Супер, а къде отива приятелството в професията? Как да ти кажа, ние сме много различни с основната ми колежка. Имаме си ново момиче, но тя от много скоро, нали, с нея още така не сме си били близки. Пък с Глория сме от много години. Ние сме много различни. Ако аз съм човек, който не млъква, както тя казва, Боровин, че теб кота няма, ние с моите клиентки можем да си мълчим. И аз да не си обелим, но вика ти някой път, като ме няма със седмица две, тя аре бе, човек, липсваше ни. Наистина е важно да има някой, който да отпуска така, защото различни хора, моята колежка е по-така, как да ти кажа, тя обича да си свърши работата, мълчалива, докато аз, даже докато работя си наникам, ако някой мълчи, аз си наникам, да, даже една клиентка ми каза, добре де, аз забелязвам, че ти постоянно нали, винаги има музика в студиото, както при всички, и аз съм постоянно, ако не говоря с някой, да, може би аз съм човека, който дига настроението в студиото. Супер! А има ли приятели Боровинка?
Истински, искрени. Днешна дата не. Днешна дата не? Не. Изненадаме. Да, много е трудно. Защо ми зададе този въпрос? Много странно. Не знам, Да. очаквах да ми кажеш, че си обградена от много хора, че ви е много Аз шумно, не че го ви е очаквах много този въпрос. весело. Мислех, че ще си говорим повече. Да, имам приятели. Знаеш, за маса приятели винаги има. Имала съм хора, които съм мислела и съм били близки до сърцето, но в годините разбрах, че най-добрата ми приятелка са мама и кака, като чужди хора, приятели, истински до мене нямам. Имам много познати, Борвинка, Да, всички... абсолютно. нали, защото някой така, не искам да говоря, много не обичам някой да говори за себе си в трето лице, но да, имала съм близки приятелки, които съм имала за приятелки, но с годините, когато вече отсееш нещата и той живота ги отсява. Добре, да как така се случва? Да, на едни такива малко по-напреднали години, не че са кой знае колко, но все пак не сме като да сме на 20. Как така живота ги отсява, бе? Защо живота не ги отсява при мъжете? Моите наблюдения от другата ми професия, когато организираме, да кажем, юбилей на мъже и когато стане юбиляр да дръпне една реч за добре дошли на гостите си, не само. Там винаги има хора от детски години. Да. Това е Иван, с който сме гонили гаргите по поляните. Това е Петю, с който сме били в първи клас на един чин. При дамските юбилеи това нещо е много рядко. Имам спомени, но тези хора в годините, примерно както ти кажеш, от детските години, при мен специално всичко приключи до детските години. След това съм допускала много рядко хора до себе си, такива, които да са много близки, да кажат, тя ми е приятелка. И след 4 години просто... Нещо се случва. Да, и в повечето случаи не знам дали не е в мен проблема. Аз започвам да казвам, окей, аз не разбрах какво стана, той човек спря да комуникира с мен, до вчера сме си делили хляба, до вчера 24 часа си бил с този човек на телефона и изведнъж все едно не съществуваш. Това ми се е случвало. Робиш ли, ръчкаш ли, за да разбереш в крайна сметка? Не ти ли е важно да знаеш? Ако бях важна за този човек, той щеше да дойде да каже какъв е проблема и каква е причината. Ама ако и от другата страна е Точно също... това искам да кажа. Не, аз примерно съм... как да ти кажа? Аз намирам, затова ние не сме си приключили, примерно с определена личност, ние не сме си приключили отношенията, нищо. В един ден просто той не ти звъни и ти не знаеш защо. Минава ден, минава два, минава месец. Вие сте най-добри приятелки, обаче аз усещам, че нещо става, но не питам. Не знам точно Знаеш ли защо? Сега ще ти отговоря, защото ми е писнало да питам. Ако малко повече ме познаваш, ще знаеш, че аз съм човек, който винаги първи търси. Винаги първи казва, окей, какво се случи. Да, такова усещане имам. И нали, с асоциаването в годините, просто дойде момент, в който си казах, добре, аз къде съм? Що на мен никой не ми звъне да ме пита как съм? Защо се аз да звъна? Може би много хора сега си го казват това, ето и аз съм така. Може би пък от срещната страна казва, добре, тя пък не ми звъна. И ето така приключват големи приятелства. Впрочем, че хора, които аз съм допускала до себе си, до момент, в който съм ги чувствала за най-близки, съм изподеляла неща, които не съм споделяла и на майка си, примерно. Именно, да, това са едно време, в което е инвестирано страшно много отношения, емоции. В днешно време, защото след няколко такива провалени опита ти вече нямаш доверие в хората. И най-близките ми хора са семейството ми в момента. Нямам си приятелка, за която винаги се... Знаеш ли какво? Моя мъж знае. И си го говорим винаги и той си вика, ще дойде нова приятелка. И идва новата ми приятелка и след 3 години пак. Аз толкова се раздавам, давам от себе си. Той вика, прекалено много ги допускаш и идва момент, в който просто разбираш истината. А може ли професията да замени приятелството? Получаваш ли всичко, което ти е необходимо от клиентите, които неминуемо стават близки? Особено редовните. Искам да ти кажа, че си имам хора, които не мога да се представя, че няма да ги виждам. Наистина е така. Като цяло в нашата професия, както ти каза, редовните клиенти,
ние с тях много неща си споделяме и те с нас, като всяка дама, нали знаеш, като влезе в едно студио, маникюристката, фризьорката, гримьорката, ние сме като едни психолози, но те не разбират, че и за нас клиентите сами по себе си, те по някой път ни и нас ни лекуват с историите си като цяло. Да, важен Наистина е този така. контакт. Да, наистина. А с какъв тип клиенти ти е по-лесно да общуваш и да работиш? По-отпуснати, Да, по-взискателни, може би тези, които са по-камени, така по-бъбриви, тези, които да не се гледат, не се взрачват толкова в огледалото да кажат, ето тук сега, тук има и така, тези, които ни върви леко разговора и просто грима приключва за... Не го усещаш просто. А Докато как се справяш с по-капризните? много ми е трудно да ти кажа, защото както моята говори, вика ти, няма човек, на който да не угодиш в този живот. Вика, направо вече прекаляваш, нали? Точно това, малко преди да дойда тук си говорих пак с моя мъж, извинявам се, че го казвам, но това му казах, тази година аз трябва да се науча да казвам не. И всяка година си го казвам и просто не мога, наистина се опитвам. Аз съм от хората, които не знам дали може даже за комплекс да се впишат това нещо, но аз съм от хората, които много държи другите хора да го харесват и да се харесат те, когато се погледнат, нали, като професионалист го говоря. Да. И държа на одобрението им личностно и на това те много да се харесат и може би някой път даже прекалявам в това да им угода и да искам те да се харесат. И с малко по-възрастните дами, нали, защото говорим за клиенти, такива, които мълчат, седат по-студени са, нали, знаеш, има и такива клиенти. Може би защото аз съм малко по-отворена като човек, там наистина ми е много трудно. Може би да се държа малко по-прилично, както обичам аз да казвам, и по-сериозно, защото самата аз може би не се приемам чак толкова на сериозно и винаги съм и така. Знаеш ли, казваш, че всяка година си залагаш да се научиш да казваш не. Това е много модерно сега. Повечето лайф коучи и разни други такива много така го пропагандират за лични граници и така нататък, но един цитат се сещам, че думите да и не са най-кратките на всички езици. Но това са думите, които изискват най-много размисъл. Така че, какво значи да се науча да казвам не, ако твоята душа отвътре крещи да? Какъв е смисълът тогава? Може би защото просто отстрани хората, които те познават, нали, като близки, роднини, мъж, майка, сестра. Ето, питаш ми за нали, работата като професия и приятелството, ние сговоря двете една без друга. Аз им чуш, че без този човек не мога, ти разбираш ли? Даже и вчера, докато ми прави маникюра, викам, ти нали знаеш, че цял живот ще ми правиш ногтите? Просто те отстрани най-вероятно виждат как определен човек дава абсолютно всичко от себе си, а пък не винаги му се отвръща, даже в много повечето случаи не ти се отвръща това нещо и ти прекалено се раздаваш и понякога това нещо, нали, както каза коучове, там такива неща, аз честно казано не съм привърженичка на тия, не гледам даже такива влогъри, инфлуенсъри, които го пропагандират това нещо като цяло. Нали, вече всеки втори в кавички е психолог, разбира от всичко, съгласна съм с теб тук, но пък за мен най-голямото огледало са хората, които ме познават и те наистина ми казват, че аз е време малко дали да порасна или да израсна, защото годините напредват и летат, а пък аз наистина си следвам моето си, как ти викаш, душата ми крещи, да, и аз, давай, и още, и още. Абсолютно така го мисля, дори и тук имам така едно схващане за тия неща. Какво значи да очакваш да ти се върне? То може да не ти се върне от този, който си погледнал с добро. Но в момента, когато ти имаш нужда, някой друг ще те погледне. Разбираш ли? Не е казано, че този, който си пратила цялата си положителна... Обърка, аз не ти го казах правилно най-вероятно и те обърках, защото аз никога не съм държала нещо да ми се върне. По-скоро най-вероятно нещо като... Нали знаеш, когато си много енергиен човек и се раздаваш много в професията си на мястото, където прекарваш
повечето. Нали, знаеш, по някой път, особено когато сме в сезон, ние прекарваме повече време на работното си място, отколкото вкъщи. И ти сякаш вече, когато се прибереш, даже не можеш да се отпуснеш, защото толкова си пренавит и толкова хора са минали. По някой път, без да искам, почва да ме боли главата, някой казва, нали, знаеш, енергийно. Аз не вярвам. Това искам да ти кажа, че не вярвам в тия неща, но просто понякога наистина имам чувството, че когато прекалено много се раздавам, наистина вече се изхъбяваш, изтощаваш си и в крайна сметка трябва, нали, ние сме хора малко повече да Така е, се ама пазим. това си ти. Ако Да, не го така правиш е. по този начин, Не тогава мога. няма да си Знаеш ти. колко... Не, аз пак ти казах, Абсолютно. аз казвам и тая година, нали, ще... Не ми Иска ли се душата да получава, каже да, не казвай не. Да. Напук на всички лични граници и така нататък, защото това те променя изцяло като човек и ти ставаш съвсем друга. Така е. Добре, иска ми се да знам, ако на Бровинка и се наложи да се подготви за излизане по най-бързия начин, кой е първият продукт, който ще грабне в лице? Първият продукт, който Да, първото нещо, най-бързо. с което не излизаш, едно нещо, което ще нацапаш. Олио за уста. Олио за уста? Да. Олио. Не Олио. гланц, олио. Имам 3 сигурно в чантата, може да видите. Да. Къде е замина Да. фондиотена спиралата? Очите, на които толкова държи? Ами, тук малко ще ви разочаровам и Борвинка не се гримира. Абсолютно. Всеки, който ме познава, знае, че аз обожавам да гримирам другите хора, но не харесвам да гримирам себе си. Не обичам да го правя. И винаги, когато ми се налага да го правя, защото искам да изглеждам добре, все пак, нали, на повод го правя, но ако трябва да изляза набързо, на обяд или на вечеря с приятели и да отида в еди си кое заведение, да си обуя дънките с нариж, ще сложа един гланц на устата. Олиото за уста. Да. Колко готино. Ако не беше гримьор, ако не се бяха стекли нещата, така и да не е тая професия, каква щеше да бъде Боровина? Ами със сигурност щеше да е нещо. Абсолютно съм сигурна, че щях отново да съм фейс-то-фейс с хората. Комуникацията, просто аз жадувам да си разговарям с хората, да съм между хората. Може би и затова, как ти каза, приятелствата са много трудни, когато всеки иска да ти е приятел, всеки иска да е до тебе. И точно това беше, връщам се малко назад в разговора, моята грешка, че всяка една, която искаше да ми е приятелка, аз ги допускам до себе си и се разкривам и се раздавам. А трябва да си оставиш нещо за себе си и за най-близките си хора и да не се предоверяваш. И наистина, може би, отново щях да съм сред хората. Не знам. А имаш ли точна преценка хората, като ги погледнеш или се лъжеш понякога? Ами най-вероятно се лъжа, след като ти Сме се разказвам. докарали до тук. След като ти разказах такива лични Да. неща, че може би винаги имам добра преценка за лицата на хората как да изглеждат, но в душата не. Нямам. Трудно. Трудно ми е, да, трудно ми е. Хората в Добре, днешно успява да време се се прикриват. Да. Виждайхме си го, Ще да. дойдат още гости. Да, ще дойдат със сигурност. Добре, И толкова приятна. Твоята емоция влияе ли на грима, който ще направиш? В интерес на истината, много рядко. Чула съм, нали, как така ти нон-стоп си усмихната, как нон-стоп си позитивна. Имала съм най-трудните си моменти съм преживяла последните години в работата си с хората, на работното място, но много рядко се изпускам пред тях. Просто случва ми се, но е много рядко и може би е било пред някой много близък клиент. Когато вече имам някакъв сериозен, нали, знаеш, ти трябва да се усмихнеш, имаш 10 клиента, обаче преди малко се е случило нещо много лошо за тебе, но не мога пред всеки да се отпусна. Нали. Тягаш си. Тягам се, да, слагам си усмивката. И Да. действаш натам. Опитвам се да не пренасям, впрочем, нали, хората знаят. Аз много се разкривам, споделям си за кучетата, за мъжа ми. Нали, знаете, той е като един клюкарник в едно студио, но пък... И всеки има сходна история с Да, другия, чакай да ти разказвам кажа аз лични така. неща, но супер личните само... Добре, ще върна малко назад. Споменахме пробни гримове. Да. Моето усещане, не знам дали е вярно, поне и ти да споделиш от твоя опит, е, че колкото и да е добър пробния грим, никога не е по-добър от този, който се Абсолютно случва съм на деня. съгласна, да. Имам чувството, че на тези дами в самия ден на сватбата, да речем, Да, те изглеждат по коренно различен начин. той Те са в пъти по-красиви от деня, в който са дошли за пробен грим. абсолютно. И някак нещата стават с лекота и следващия момент си казвам, за какво ни беше то пробен грим, като то всичко е коренно различно на Другото, самия което ден. е самата, ние самите не може да направим, ти знаеш. Със сигурност да, не Ако може щеш, да го както аз ти повторим. казах,
казах, на едно лице винаги нещо ще има различно. Наистина в деня, когато е събитието, както ти каза, нали, защото все пак и ти си гримьор. Няма стар гримьор, има Да, все цял по живот си заден план, да. На Да, заден но план пък е тя малко си ти тая е професия. професия, която си ти е страст, предполагам. Да, И вече е основно страст и хоби да, по-скоро. да. Ам, но винаги в деня на събитието, както ти каза, винаги ни се получава по-добре. Един път, когато са дошли на пробен грим, ние като гримьори, веднъж когато направиш едно лице, втори път ти знаеш, всеки път ти се получава все по-добре. Аз, примерно, когато някой дойде на пробен грим, залагам на това, че другия път ми е по-добро, защото аз вече веднъж съм минала през това лице и някак си по-спокойна и по-уверена. Въпреки че аз винаги съм уверена. Не знам защо. Може сега минутка за реклама, моля. Да, Може да минутка за прозвучи реклама не някак си заслужава. хвалебствено, но да, аз винаги се чувствам спокойна пред клиентите. Не се притеснявам, сигурна съм в себе си и може би и това ми помага, нали, да работя добре, нали, все пак като те похвалят няколко души вече като станат много, ти си вярваш. Абсолютно и ти става Нали, още вярвам по-лесно. си и в крайна сметка, наистина в деня на събитието винаги те изглеждат едни по-сияещи. Много по-различно. Може би самочувствието и това, че е техния ден. Сигурно, Да, това, емоцията че влияе. емоцията, те си, нали, има много, които са страшно притеснени и нервни като дойдат и това на някои хора им изиграва много лоша шега, но пък тези, които са позитивно настроени, и те сияят. Просто наистина винаги в деня, и при мен е така, в деня на събитието винаги ми се получава още по-добре. Още по-добре. Да. А случва ли ти се да искат конкретен продукт? Искам хайлайтърчето, хайлайтър, там, обаче ти да не си съгласна с това. И да успяваш по някакъв начин да ги убедиш, че в момента това не е тяхното. Много е важно, в крайна сметка, пак казвам, когато в началото ми е било много трудно да убеждавам клиентите, нали, като нов, но с годините ти вече си имаш подход, изграждаш се и все по-лесно ми става да ги убеда, особено булките, че не трябва да имат, както ти казах, хайлайтера. Вие знаете, работите с камера. На камерата лъсва абсолютно всичко. Светлината не знаеш как ще застане. Тя в един момент може да изглежда като соло на лицето и това да го има в сватбения албум. Да, всички снимки, снимки или видеото ти да лъщиш така. Да ти кажа, не ми се е случвало да не мога да ги убедя. В момента повече разбират, те просто даже са предупредени, извинявай, че те прекъснах от вече всички професионалисти, даже към нали, видеята за снимането винаги предупреждават, не слагайте този продукт, защото това ще повреди вашите снимки. Да, и те си казват сами. Да, сами си го казват. Да. Случвало ли ти се нещо да не вярваш в него, че ще се случи? Че ще стане добре. И в един момент става брутално. Това почти всеки път ти казвам. Ти знаеш, че аз почвам нещо да правя, показва ми се определена снимка. И сега наскоро, миналата седмица, при колежка фризьорка ми се получи. Тя каза, че иска нещо. Аз тръгнах да го правя и в момента, в който я направих, казах, боже, ужасно е, не, сменяме го. За първи път идва тази колежка при мен, толкова се хареса после, очна линия сменихме. Просто тази форма, която аз зададох, нещо сбърка ръката ми, мръдна ли, какво направи, не беше нейната форма, пак беше сочна линия след малко, но просто вече разбрах, по друг начин. При всеки има грешка, случва се, не може винаги да си перфектен. Колкото и да се вярвам, че съм добър гримьор и че нещата ми се получават, по някой път не се получават точно както на мен. Да, случва се. И ако най-странният грим, който си прави. Аз съм имала случай с една девойка, която така или иначе не остана при мен. То просто няма, то не ми лежи, то не ми идва. За да приключа едно лице, за да приключа един клиент, трябва аз като го погледна да си скеф, колкото и да е различно, колкото и да е странно, колкото и да е неестествено, дали ще е много тъмно, дали ще е много блестящо, трябва да ми хареса. Дойде една девойка веднъж при мен с един ужасяващ грим, мога да кажа. Ма то беше с едни тук лилави, така отгоре, ни неща, ни работи. Викам, човек, ти сериозно ли така забала? Да. Забала? Да, забала. Тя с едни лилави кичури щяла да бъде, пък не знам какво щяло да бъде. Казах си, че аз това не мога. Аз наистина не мога да го направя. То не ми идва отвътре. Аз не знам как да го направя това нещо. Аз съм се известна. Чакай, че направо ми е смешно. Аз поугаждам на някои клиентки, но как да ти кажа, аз имам много, не знам дали да ги категоризирам така нещата, защото за мен не е окей, но имам всякакви клиентки от
различни места, почти от цяла северо-западна България идват при мен. Си има определени гримове на места, които се изискват. И те идват при мен, защото аз им ги правя. Защото им ги правиш. Да. Ма аз съм сигурна, че те пак Но не, изглеждат сега в добре. интерес на истината не ми е окей да го снимам и да го кача, но ако кача определено такова нещо, след това всички други идват при мене. Да им го правя и на тях. Същото, да. Ами, Като как да ти кажа? тенденция ли е? Като какво да... Не мога да откажа на подобни неща, защото наистина си има в определени места в България, където примерно се водят еди си какви, на други места, как да ти кажа, и те си имат определени облекла, определени гримове, които слагат, и те наистина са... Това е най-шокиращото за мен, защото ти ме попита въпрос, ти беше Да, дали най-странния, най-странния. За мен най-странното е момичето да иска да изглежда като тези гейшите, които са лицето и да е бяло, да няма никакъв контур, да има червени бузи, тук да има едно червено на окото и червеното. Всичко. Ти просто не знаеш. Аз бях ето така. Аз го... Това ми е много познато, попадало ми е някъде, пак и социалните мрежи, Да, те са такива едни, точно. като сватбени Точно. традиции, деня Да, преди сватбата те или са на облечени самата с едни сватба. култури, с едни шалвари. Да. Те там справят много големи сватби. Да, но тук говорим за някакви А ти ми говориш за традиционно изпълнение, разбираш ли? изпълнения. А тук идва млада девойка, която иска да изглежда като вещица. Аз казах, нали, какво може да ме шокира мене, нали, начина да ми искат нещо такова, иначе много често идват с такива идеи. Просто изглеждат или супер черен грим, или лилаво, зелено, жълто. Обаче, честно да ти кажа, те гледат прекалено много, както по-рано го говорихме, мрежите, колкото ни помагат на нас на работата, понякога толкова и ни вредят. В случая, защото те всичко, което показват, е свалено от някаква снимка, от Инстаграм, от Pinterest. Направо по баловете, особено като дойдат случва ли ти се, идват 10 момичета с една и съща снимка. Абсолютно да. Аз направо, даже тренд. една и съща снимка и... Но това пак го разбирам до някъде. Да, не разбирам тези, които са извадени от друг контекст. Не може да ми извадиш снимка от рейв парти някъде в Германия и да искаш така да отидеш на бала. Нали, с една англичанка, но жената си беше кошмарно. Просто тя толкова се хареса. Значи тук беше с зелено, тук имаше синьо, кът Крис, няма да го забравя човек. Майко, няма да ти казвам какво ме накара тази жена да я направя, така и не я снимах. Тя се хареса. Тя не пожела снимки. Но самия стил беше такъв, разбираш? Да. Не разбирам и аз, момичета тук в Плевен, да дойде да ти иска такова нещо. В крайна сметка трябва малко и да се съобразяват вече. Аз, примерно, не одобрявам това, колкото и да искаш да си различен. Нали, сега на бала си да отидеш като... Коледна елха, примерно. Да, и нали, искаш да си индивидуален, искаш да си различен, всички теб да те гледаме. То ясно, че ще те гледат всички. Ако отвориш албума си от твоя бал, всички, които са били различни на бала, са супер демоде към днешна дата. Всички, които са били семпли класически и към днешна дата изглеждат добре. И в крайна сметка не знаеш, след 10 години няма ли се срамуваш от тия снимки. Именно. Колкото си по-модерен, толкова по-бързо излизаш от мода. Да. Защото залива следващата тенденция, следваща и ти моментално ако вземем в крайна сметка водещите, така да го кажа, инфлуенсърки, известни личности, всички залагат на по-изчистените визии вече. Никой не Което е страхотно. Да. Стига да в крайна сметка това е много хубаво вече. Да. Така е. Наистина е така. Всички искат да приличат на еди си коя, но аз пак казвам, всеки си е индивидуален и човек, като се погледне в огледалото, в крайна сметка трябва да знае как изглежда. Както каза водещи инфлуенсъри, коя е известната личност, която много ти се иска да е в ръцете ти и да я разкрасиш? Българка ли трябва да бъде? Която искаш. Ако още някога си мислила по този въпрос. Виждала ли си такива лица, които сега тая да ми падне, ще я направя еди как си? И честно да ти кажа, даже в Плевен ми се случва да виждам красиви жени и да искам веднага да ги нагримирам. Но за известна личност, може би аз, как да ти кажа, с младите винаги ни е лесно. Например, едно предизвикателство за мен би била Джейло. Просто си ми е мечта. Това за мен е класика и нейният стил е точно такъв. Да оцела кожата и да оцела стила и
Нали, защото пък тя в годините, ако я видиш, честно казано, тя цветово никога не е Не играла. идва. Не Да, и цветово в грима също така да, не играе. да, Или е с много опушен грим, или е супер изчистена с някакъв много лек блясък на очите, но всичко е в нюд гамата. да, така Ако е. щеш и назад в годините, аз просто не се сещам за нейн грим, който да е. Освен когато, може би, в клиповете преди 90-та година имаше там, То но тогава и там пак пак беше по-изчистена. Пак е като... по-изчистена на фона на Да, другите да, и тази да, тенденция, да. която е била тогава А после, как да синьо-зелено ти и кажа, на така. мен като цяло страстта и фурията, както казват, аз съм в силните и тежките и тези по-цветните гримове доста добре справя. Определено да. Да. Там е Там твоята съм стихия. и когато някой дойде и каже, да, пък с такава световна личност, примерно, би ми било много интересно, нали. А каква грешка не бива да допускаме, когато се гримираме сами, да речем, и решим да си направим Да не тежък грим, прекаляваме. тежки очи? Точно това. Прекаляването с продуктите. Винаги най-голямата грешка е прекаляването с даден продукт, нанасянето му. Прекаляване с цвета Не, или не, прекаляване с с самия продукт, количеството? с количеството. Не Мгм. трябва да се прекалява с количеството на продукта. Винаги трябва да тръгнеш към по-малко и вече зависимо с каква визия ти искаш да имаш, оттам да надградиш, но лицето ти никога не трябва да изглежда като маска и мола всички дами. Следвайте тенденциите. В момента е актуално да сме малко по-естествени, а не с 3 пласта фондютен и 3 пласта пудра и вместо да си едно момиче сияещо на 20 и да изглеждаш на 40. Точно там е грешката на повечето дами, които сами се гримират. По-полека, по-малко. По-малко? По-малко. Не е нужно да има много продукт, за да прикрие определени несъвършенства. В момента всичко е много. Качеството е много на ниво в момента, изобщо. Да. Изцяло, като продукти говоря, вече наистина дори и по-бюджетните продукти са с много Също с високо добро качество. качество. Да. Значи аз може би сама ще си призная, не залагам на бюджетни продукти в студиото си, не работя с такива, но пък изпробвам и наистина съм впечатлена. Супер. Като изключиме олиото за устни, какво е хубаво една жена? Задължително Да да си има. сложи през деня. Много често забелязвам проблема на дамите. Най-често са тъмните кръгове, пигментните петна по лицето. Винаги трябва да имаш коректор. Това е задължително. Коректор, спирала. Аз не препоръчвам през деня да се носи фондютен. Задължително 50 фактор защита. Много често вече има и такива с цвят. И аз предимно препоръчвам за дамите сиси кремовете. Те са обогатени с много витамини, масла и кожата ти се чувства някак по-лека с тях, докато фондютените, които ние носим, както в момента, примерно Да. за камера и така нататък, вечер за празненство, всеки един такъв продукт, какъвто и фактор да ти предлага, все пак това е фондютен. За мен не е за ежедневна употреба, защото запушва порите, знаеш, кожата остарява, Абсолютно съм пренасища се и после, защо сега имам тия пъпки? Те стават повече и повече. Ми остави я малко да диша тая кожа, въпреки че съм гримьор и Аз също съветвам мисля, че- всички дами по празниците си, извинявай, Мгм, ще прекъснах да ходят. Наистина в момента е пренаситено, доверете се, има много професионалисти, но в ежедневието си съм. Затова и аз не хода с грим. Да, по-естествените визии, но определено здравословният тен придава съвсем друго излъчване. Да, Дори така да е, няма но аз червила, това дори казвам. да няма спирал. Малко сиси или Здравословният биби тен. крем, в момента те са за мен е по-доброто. Всичките с цветове, има голяма гама. Аз не препоръчвам като цяло. По-леки фондютени има, но пак казвам, за мен е окей, сиси или биби кремовете са много подходящи за дамите през деня. И Супер. те също покриват много страхотни. Да, изглежда Да, много естествено. изглежда естествено. Също може да прикрие пигментни петна. И този Но- лек блясък, който Да, хубаво да има кожата, която е точно. по-естествена. А изглежда пудрата и страхотно. фондютена единствено, нали, за мен те са за вечер, ето така за Да, снимки, за по-тежки камера, събирания, по-тежки са като където цяло. трябва да се Да. набере и светлина. И през деня, когато сложиш един тежък фондютен, той изглеждаш състарен. просто. Абсолютно. Да. В момента сиянието е на мода. То навсякъде това ти показват. Абсолютно навсякъде.
Супер, много готино, Да. обаче с толкова много клиенти, с толкова много хора, които минават през ръцете ти, имаш ли някаква забавна ситуация, която никога няма да забравиш? О, Боже мой, ти направо сега Нещо интересно, нещо, което винаги си спомняш и се смееш на него. Не знам, може би този случай, да ти казах с жената, където беше стъписана, ние после много се смяхме на него, но сега в момента просто не знам, то при нас винаги е супер смешно, ние много се забавляваме, даже и на момента стават някакви смешки в студиото, имам си такива лоши, може би аз по-скоро съм запомнила, защото прекалено са ни много хубавите моменти с клиентите и хубавите ситуации, аз по-скоро имам някои такива лоши, които тях си ги помна. Но забавните при нас са много. Не мога определено, просто в момента не ми идва на... Забавна професия е това да си Да, гримьор. ти просто през цялото... Как да ти кажа? Не, че е забавно, но когато хората дойдат с добро настроение, то през цялото време ти е приповдигнато, смеете се, усмихвате се, говорите си, то... Как да ти кажа? Някаква забавна случка за някаква излагация, просто в момента не мога... Нали, аз примерно това го казвам, аз нещо да се изложа, може би бих се насмяла на себе си, просто в момента не се сещам наистина. А има ли някакъв мит, който да опровергаем, свързан с гримьорската професия, от сорта на това, че гримьорите изкарват страшно много пари? Ами... Един път си купила един фондютен и нещата приключват до там. Ами да. То не знам дали е мит, но много, примерно, момичета си мисля, че ето тя днеска взима сертификата и утре вече е гримьорка и ще изкара много пари, както ти го каза. Видиш ли ти, тази професия е супер лесна. Ти също знаеш, че не е така. Да не говорим за десетките болешки, които имаме. Но със сигурност няма да се забогатее. Мит е това, че си мисля, че ще си купят един фондютен, една пудра, ще вземат едно куфарче малко и ще отидат и ще направят 1 тон пари с тях. И видиш ли ти, всичко ще не е така. Клиента вече вижда, ти не виждаш какво става в интернет, судията на какво прилича, те приличат на академии вече. Абсолютно. Ние сме претрупани и може би аз днеска това си мислех прекалено много стана всичко наяве. Прекалено, как да ти кажа, за мен имам чувство някой път, че някак си някои хора го приемат като състезание това нещо. Разбираш ли? Не знам дали се изказвам правилно в момента, но на мене понякога ми идва малко в повече това нон-стоп някой да трябва да правиш някаква визия. Говоря за днешно време вече, да трябва да качиш в Инстаграм, да трябва да събереш еди си колко лайка. Това просто вече, как да ти кажа, по някой път едно такова се чувствам и сега какво, аз искам да си работя с моите си клиентки, ама видиш ли, аз днеска трябва да направя тази визия, защото трябва да се бъра в Инстаграм еди си колко лайка. И това нещо в днешно време просто мене като човек, който се занимава от повече години, някак си почва да ме товари. И мите, че ще изкарат много пари. Да, мите. Изобщо, абсолютно. абсолютно. Ти ако влезеш в едно студио и видиш за колко хиляди лева има вътре, тия пари, където ти ги дават, ти да не би да ходиш само с тях примерно, ти имаш студио, първото, което имаш счетоводители, имаш сметки. Говоря за хората, които работят в студия, професионално, нали, говоря за себе си, защото всеки е тръгнал от някъде, да, може в началото да не работиш с най-качествените продукти, но в крайна сметка с времето, когато искаш изцяло да се занимаваш с това, ти се надграждаш постоянно, работиш, трупаш и когато трупаш опит и когато си почнал от някаква как да кажа, някой мога да му кажат нишкла за мен. Аз ти казах, вече има толкова, сме напреднали в тия неща, че за мен и бюджетни, и небюджетни има много добри неща, но с времето ти се иска и това да опиташ, и другото да опиташ, и всяко нещо е и повече пари, и повече. И как да ти кажа, специално аз
половината, даже да кажа 70%, защото в един момент на добри гримьор, това му е страст, разбираш ли? Абсолютно. И ти трупаш едни неща, които стават в И, този шкаф и поглеждаш след това, че имаш 18 дни същи Да. цвят. И след малко излиза еди си коя палитра на еди си коя марка и ти, ето сега, и аз трябва да я пробвам. И ние не сме инфлуенсъри повечето гримьори. И не ми пращат пратки на мене да пробвам еди си коя палитра, защото не съм направила 200 000 гледания. Виждаш ли, ти на мен няма да ми пуснат безплатна палитра, ама аз сега трябва да имам, тъй като я рекламират. Така е. Така е. Изобщо в днешно време мит за гримьорството, как ти кажа, не сякаш. Няма някакви сериозни митове в днешно време. На кой е съвет към младите момичета, които искат да се заемат с тази професия? Моят личен съвет към тях може би е да си вярват и по-скоро да не го приемат като работа, защото, както преди малко си казахме, мите, че станеш гримьор от един курс, нали, все пак не става. Ако дойдеш в моето студио, сега ще видиш стената. На времето си мислех, че е много кринч да се сложат 10 дипломи, но от годините разбрах, че хората ти неща ги впечатляват. И сега и аз съм кринч. Да. И съвета към младите девойки. Към младите девойки, да. Които искат да станат гримьори. Това вика, внимавай какво говориш. Теб мисълта ти, устата ти върви нали, постоянно. Запомни за моя мъж, защото ми се иска и през любовта да мине малко. Добре. Само заради теб, защото много лесно ме подхлъзваш така да говоря. Та за девойките, съвета към тях и дали не сме се претрупали с много гримьори на нашата географска ширина. Претрупали сме се, как да не сме? Много курсове, много нашия град има вече 2-3 академии. Те са водят академии. Ма разбира се, имаме 2, мисля, че на колежки, които, нали, съм чула за академии. Там вътре влизаш и студиото. Пренаселено е. Съвета ми е, моля ви се, престанете. Престанете, да. Разводнявате пазара. Като човек, който аз също, ти знаеш, от няколко години, аз също съм преподавам базови курсове, работя с център за обучение, сертифицирана съм и така нататък. Но аз правя индивидуални обучения и някой пъти те като от началото, да сега, нали, ако нещо не става от мен, ти ще ми каже, как кажеш на някой ми не става нищо от тебе? И ми казваш му, казала съм. Да. И момичето се разплака и аз затова продължих. Ти знаеш какво? Сърце, бежи. Не знам, и моята колежка тогава не ми повярва, но аз просто само си от втория ден си отворих очите и казах, академията, таксата, не мога повече, момиче, губим си времето. И сериозно. Да, казах го. И до ден днешен давам пример с тая жена на другите ми курсистки. И тя каза, моля те, аз съм, нали, надявам се да не го гледа това и да не се припознае момичето, защото ми е кофти. Но тя... Аз съм много състрадателен човек и знаеш какво каза тя? Каза, тия парички са ми от мама, тя почина, аз не искам да ги похабявам. И нали сещаш, когато се разплака и аз като и казах, че не става, колко кофти се почувствах, аз ще съм и казала, че няма бе човек, то просто ръката, то не върви, нито има мисъл, нито схваната. Наистина момичета с желание, момичета, които, както се казва, много гримьорите в днешно време, те имат дарбата да рисуват, те имат, как да ти кажа, знаеш ръката ти, тя трябва да може да усеща визия. Ти си дошла, другото, което е, тя не може да комуникира с хората. Супер притеснена, стегната. За да бъдеш един гримьор в днешно време и да работиш с хора, ти трябва да ги предразполагаш. Аз даже на това се опитвам да ги науча. И казвам, сега говори с нея, се едно ти е клиент. Разбираш ли? Престанете. Престанете да си мислите, че може всеки един да стане гримьор, фризьор, маникюрист, едно сега става маникюристка. Аз съм сигурна, че това, че си постъпила честно и отговорно... ти кажа, мисля, че постъпих правилно. Абсолютно. Тогава няма да има похабяване. Тогава това дете ще поеме правилния път за нея, защото това определено не е нейния. Сега като го говорим от колежка, която ми каза така, аз като почнах работа и споделих с една водеща фирма, съм много близка с управителката, с водеща фирма съм близка, жената, и казах,
Викам, много ми е трудно, когато започнах да обучавам. Много ми е трудно да го правя с хора, които виждам, че нищо няма да стане. Защото искам да ти кажа, за мен лично, ако дойдат 10 момичета, от тия 10, 3 ще се справят добре и само една ще има заложбите да бъде гримьор. Не може се. Това е, което си говорихме за Мгм, мита. мгм. Не може всяка една да го прави. И тия академии, и всичко това нещо, да го правят в България в момента, то просто наистина е. И друго пак, че аз ти казах за мисълта ми как върви. Нищо. Какво ми каза дамата по телефона? Ако не го направиш ти, някой друг ще го направи. Факт. И факт е, че в Плевен е много трудно, когато стане пренаселено, ти да си изкарваш прехраната, да си изкарваш сметките, да плащаш абсолютно всичко, да купуваш продукти. Нали? Аз говоря за работещи гримьори, които... Да, на които То това е това ми е основната работа. Ами, С аз това се казвам, издържаш. никой не знае, но аз с годините се опитах и други неща да хвана, но от тях всичко и казах, аз искам да гримирам, не искам да правя друго, защото в един момент искам да ти кажа, че има моменти, в които ми е било много трудно и човека до мен ми е дал пари, за да мога аз да си плата този месец найма, защото някой си вика, това е боровинка, тя е много добра, но ти знаеш, ние имаме сезони. И трябваше просто да почна да правя курсове и аз, и така нататък, и да влизам в час, и разбираш ли, и наистина ми е много трудно понякога с базовите курсове особено, но ако не съм аз, ето. Ще е някой друг. Да, и те няма да спрат, и нарастват, и аз викам в някой момент, че сгърми то бушон, ама не, няма. Ската се всичко, което става, не гърмат и едно такова текучество има, където Да, но ние много така хора или... си ги държат така тия Със типи. сигурност. Ние Много. малко преди това говорихме, че има огромна разлика между Но професионалиста и този, сега, който... друго, което в момента си мисля на първо четене, като си говориме, има и такива, които съм изкара. Има такива момичета, не е само аз, ми и други професионалисти, които си повярват, че могат да гримират и продължават, а то е отчайващо. Честно, няма ви казвам какви неща, виждам хора, аз направо съм потресена напоследък и си викам, Боже Господи, дано никой не казва, че съм аз там била. А има ли Ами такива, да. които са се откроили от твоите Да, курсистки? Някой, имам. който може да го назовем с име? Имам си няколко любимки, които, как да ти кажа, те в днешно време работят. Една Елизабет, една Жана. Имаше едно момиче много талантливо, Цвети, мисля, че аз имам и от други градове, впрочем. Мгм. Имаше от Кърджали, имах От Кърджали в Плевен. да, При от Боровинка. сега ще излъжа Перник. От Перник съм имала даже момиче. Ами да, харесали са му, видяли са ми работата, видяли са, че вода курсове и така. Но все повече добри гримьори правят курсове и това нещо почва да уредрява, да ти Да кажа. уредяваме. Разбира се, не може всички да поемем всички в този свят. И в тази малка България. Толкова академии, толкова гримьори, всеки иска да прави курсове. Ти не виждаш ли какво става? Грим с вино, грим с това, грим с онова. Всеки се опитва по някакъв начин да изкара, да впечатли хората по някакъв начин, за да може да трупа клиенти и дивиденти, с които да се изкарва хляба. Със сигурност, да, всеки иска да е оригинален по Повечето някакъв хора, начин. които се занимават дълго време с това, знаят за какво става въпрос и че е доста трудно да управляваш, да имаш собствен бизнес и само с това, като грим. Знаеш, фризьорите всеки месец имаш час там си. Грима не е така. Не е така. Не е така. Маникюра. Децата на 15 години вече ходят на маникюри всеки месец. Грима е доста по-особена ситуация. И изведнъж то стана някакъв бум такъв, че всички искат да гримират и да ходят на грим, така че пък за нас е хубаво, че стана доста известно. Хората... Да, и все повече хора, между другото, търсят като услуга за по-специални поводи, което е готино до някъде. Но пък съм и видяла, че утвърдените лица си ги търсят. Те си търсят хората, как да ти кажа, по-ги е страх към някое ново лице да се обърнат. Примерно, ако аз не мога да ги направя, трябва да препоръчам някой. Знаеш колко често ми казват, не искам сам да се направя, аз съм свикнал при теб. И това голяма чест ми прави пък на мен от друга гледна точка, защото ето, те се доверяват и знаят моята работа и какво мога. Много готино. Да, добре, наистина, това ми е... От грима на приятелки, през професионалния грим, до обучаващ. Да. На къде? Къде се виждаш след 5 години?
Ами, в интерес на истината, както всеки казва сега, мечтите нямат лимит, нямат граници. В професионален план аз не съм много убедена в това нещо. По принцип, да, честно казано, не си се представям с друга професия. Даже онзи ден с някой си говорих и викам, леле, аз моля да се представя на 60 години гримьор. И с някоя май фризерка, как вика, аз мога да се представя. Нали, просто честно казано и преди малко ти казах, малко в повече ми идва това като състезание. Аз просто искам да си работя с клиентите, да се срещам с хората и да си изживявам моите си моменти, защото аз наистина всеки клиент, нали, може някакво такова клиширано да прозвучи, но за мен всеки си е специален, всеки си е индивидуален, със всеки си имам различно отношение, начин. И как да ти кажа, това, ако го нямам, може би много ще ми е мъчно, така че смятам напред и нагоре, все така да си работя. Аз всяка година хода минимум на 2 обучения. Винаги гледам да съм в крак с Винаги има тенденциите, какво с да модата. научиш и Да, още. винаги да. Някой така те не са минат напротив в света, но в интерес на истината на възрастта, която съм аз, младите момичета в момента, които настъпват все повече, 23, 5, 7 години, както аз съм за повече на 27 гримьор, как да ти кажа, при тях е много по-лесно вече да се изстрелят, докато когато си утвърден и ти зададат този въпрос и ти сега се чуда и сега какво кажеш, стана ли да си кваси? Не, аз искам да си работя тук в Плевен, да съм си боровинка, да ми звъна, да ми... И това е! Представям си по-скоро вече имам съвсем други планове в личен план и може би, да, това нещо в момента, но пък ще си продължа с гримьорството, но искам да ми се случат неща в личен план по-скоро. Неща в личен план. Да. И може би нещо свързано с любовта. Да. Как е фронта там? Чакайте, че сега ще ме разплачат. Защо разплачете? Не знам. Може би нещо, което дълги години ми е тежало така. Нали, аз имам 3 кученца, много си ги обичам, но си мечтая като всяка дама да бъда майка, така че да, надявам се скоро време и това да се случи и може би леко да се отдам на нещо различно. Как да ти кажа, до сега се е за себе си. Нали сещаш, цял живот, градиш кариера, искаш да се развиваш, се гониш нещо и като дойде момента, в който се обърнеш и си викаш, да, нещо липсва. При мен може би това липсва. Винаги съм си мислила, че съм млад родител, не ми се получи. Надявам се, ето пък на друга възраст да се случи и така, може би такива неща си гоня в момента. Супер, пожелавам ти го от цялото си сърце, съвсем Не мислех да скоро, го споделям, но да ти се ти случи. много ме отпусна и Не, аз сподели успях го. Казват, че когато човек изрече може желанията би в си момента на съм глас. готова да... Аз по принцип ги крия такива неща много. Обаче в момента съм решила, че трябва да ги предизвикам, нали? Да ти се случат. Да, много искам. стане. Аз не вярвам в това, че като си напиша нещо и всеки ден си го пиша, то ще се случва, ама си го тайно, вътрешно си, с надежда си, всеки ден си го събуждам с това нещо, така се казва. Нали знаеш, че нещата стават от двама? Да. Имаме ли правилния? Имаме ли точния? Вече 17 години го имаме. 17 години и продължава той да е правилният, точният човек за това. Виж сега, като всяка двойка след толкова години се е случило да се губиме. Това си е вече някакъв един брак. момент. Ние имахме. И сега... имахме? Имаме. И сега го започваме втори, така ли? За втори път. За втори път. Надявам се. Същия човек. Същия. Колко готин. Същия човек. Нали знаеш, когато някой... Аз, впрочем, не вярвам в карми и в такива неща, но при положение, че всеки път Господи вика, с тия толкова да е. Виждате, нещо не става, обаче вие толкова много се обичате, че просто не може да се пуснете и за мен може би е по-правилният начин да не се пускате, просто да се опитате да минете през всичко и отново, щом си усещаш, че това е твой човек. Къде е толкова мъдрост на тази крехка възраст? Крехка? Не е крехка, казах ти на колко години съм. Не е крехка, просто наистина, как да ти кажа, много срещата с хората, от то научаваш нещо, от тоня. Аз може да нямам много приятели до себе си, но пък общувам страшно много хора, които, как да ти кажа, влияят ти по един или друг начин.
от това вземеш нещо, от другия вземеш нещо. Най-важното е нещата да ти се наредят по начина, по който искаш. Всичко, през което минаваш без особена тежест в душата и без сълзата в окото, слагай под крак и продължавай напред. Преследвай си това, което искаш за себе си, защото ти го заслужаваш. Все по-често да имаме сълзи от радост, как се вика. Сигурност. И съм сигурна, че така ще бъде съвсем скоро. Имаме една книга. Ти ще бъдеш първият човек, който ще напише нещо на нейните чисто бели страници. Сега да кажа и аз нещо. Вярва. Може ли? Само Сега една така ми секундичка, дойде. искам да ти споделя нещо, че не случайно те избрахме за наш първи гост. Твоята енергия, твоята харизма, твоето очарование. Наистина, не го казвам само защото си тук, но като прехвърляхме, нали, кой да бъде първия ни гост, някакси моментално ми изникна в съзнанието си. И тъй като искам нашите срещи с зрителите да бъдат точно такива, каквато си ти. Шарена, готина, положителна, усмихната, сериозна, тогава, когато трябва. И понеже отстрани изглежда, че нещата ти се получават с лекота, дано така да е, дано да не е само да ми изглежда отстрани, нека и на нас така с лекота да ни се случват нещата в този нов проект. Сърце. И това исках да кажа, когато ми се обади за поканата, начина по който ми го каза, и затворих телефона и ако питаш човека до мене, имах сълзи в очите, казах: Боже, колко е хубаво, колеги, да мислят така за теб. Аз много те обичам и се радвам, че мога да ти го кажа. Такъв допир, нали, знаете, всеки си е в неговата хралупка, всеки си гледа неговата работа, виждаме се от обект на обект или, нали, знаеш как се срещаме. То се усеща, повярвай ми. Да, но се радвам, че мислите така за мен. Аз по същия начин имам топли спомени и ви уважавам целия екип и зад кадър. Да, и те много те харесвам. Много благодаря. Искам много да ви пожелая на първо място, така както ме посрещнахте с този професионализъм и с тази тръпка и притеснението, винаги да го усещаш, защото когато спреш да усещаш тръпката и притеснението, вече аз така го усещам. Всеки грим, всяка клиентка ми е тръпка, виждам, че е на тебе и се надявам да ви донеса много късмет. И аз вярвам. Сега ще ти представям моята прекрасна колежка. Това е Иляна Ангелова, Джулс, нашата репортерка на терен. Благодаря ти. Оле, тя е много красива. Тя ще бъде човека, който ще взима интервютата от цялата плевенска общественост. Това е нещо смешно. Аз имам голямо притеснение да пиша. Каквото искаш, можеш да оставиш. Как пиша. Направо не искам да ви загруза красивата книга. Действай с Мога да я видят колко е красива. Надявам се всички страници да бъдат. Сега ще ти разкажа нещо смешно. Като бях малка, аз съм била в паралелка български литература и история. И моята класна беше по български литература и учителката по история. Коя класната? Петя Владимирова. 9 до 12 клас. Много си я обичам. Не знам дали ме помни толкова много, но със сигурност те помни. Да, със сигурност. Със сигурност. Ето малко самочувствие, я да кажа. И даже наскоро пак го споменах и тя казва така: добре, Монева, защото те клика на фамилия, вика: Монева, сега, вика, като ми е написала тия 6 листа, аз как да ги прочета? И госпожата по български литература вика: ме питай ма аз как чета, вика, толкова години, нали, защото знаеш, там дълго трябва да пишеш. Левичарка съм. Сега ще го видите с лявата ръка. Пропусни първата страница и действай с замах. Докато ти пишеш, аз ще предложа на нашите прекрасни зрители да останат и да изгледат следващия репортаж. Точно на 14 февруари бяхме в едно от най-емблематичните места. Горещата точка на Плевен, бар Кот Лайф и клуб. Там взехме интервюта от прекрасни хора, които бяха отишли да се забавляват. Това са хора, които празнуваха или празника на виното, или празника на любовта. Разберете кое беше повече и вижте точно сега. Здравейте! Аз съм Джулс и това е подкастът, който ви среща с лица, идеи и истории без филтър. Точно тук от сърцето на град Плевен, бар Кот Лайф Клуб, започва началото на нашата рубрика Джулс иска да знае. Тук в бар Кот музиката е силна, светлините са ярки, а разговорите са без филтър. Благодарим ви, че сте тук още от първият ни момент и нека заедно започнем това нощно пътуване в отговорите, които заслужават да бъдат чути. Сега отиваме при една много готина компания. Добър вечер! Чакай да
Какво празнувате тази вечер? Какво празнуваме? Трифон Заразан. Нека да чуем мнението и на дамата все пак. И двата празнуваме. Ето, че попаднахме на един страхотен господин, който има много важно послание за всички тази вечер. Да кажем, че всички жени и мъже са разгонили, нема влюбени, нема загубени. Най-голема е курвари на Наско. Наско курвари, Наско Станков. Ще се обърне ли Наско? Наско да не би да е излязъл без жена си? Сигурно е, да. Намираме се до една много шумна компания и сега ще си харесам една прекрасна дама. Здравейте, момичета! Как сте? Добре. Какво празнувате тази вечер? Трифон Заразан! Да разбирам, че не сте с гадже сега. Оля? Не сте с гадже сега. Пожелавам ви много весело изкарване. Нашия прожектор заблестя и тук. Трябва да се избере една от двете маси. Отляво или отдясно. Толкова са весели и шумни компаниите, че наистина не знам кого да избера. Виждам едни страхотни дами. Здравейте, момичета! Здравейте! Как сте и как се чувствате? Какво празнувате тази вечер? Всичките празници, които са. Дали може една голяма наздравица за нашето ново предаване в Плевенския подкаст Секта Четоха? На здраве от цялата маса! Естествено, че настроението е на ниво. Точно така се случва и тук на тази маса зад мен. Сега отиваме да проверим как е настроението при тях и дали наистина слуховете, че в Баркод стават най-яките купони, са истина. На здраве! На здраве! На здраве! На здраве! Какво празнувате? Моля! Какво празнувате? Ами, Трифон Заразан! Няма ли газета? Не, няма. Не я познаваш? Нямаш идея, Не знам кои са тия, не знам. Пожелавам ти да се запознаете по-късно. Весело изкарване! Не мога да се сдържа да не ви представя една от най-яките компании тази вечер. Какво празнувате? Трифон Заразан! Ама всички само Трифон Заразан празнуват. Няма ли влюбени? Няма! Какво празнувате тази вечер? Трифон Заразан! Аз искам да ти кажа, че ти си най-готината и много те обичаме. Че си ни водила нашата сватба и съм много щастлива и до ден днешен. Много се радвам! Как сте? Много добре ви. Може ли да се обърнем към нашата камера? Как ви се отразяват светлините на нашия прожектор? Ами много ми е светло. Да, обаче аз мисля, че сте роден да бъдете в светлините на Камерата ме прожектора. обича, нали? Абсолютно! А вярвате ли в любовта от пръв поглед? Не, вярвам в секса от пръв поглед. Здравейте, здравейте! Да ми кажете какво празнувате тази вечер? Трифон Заразан! Здравейте, момчета! Как сте? Бачкаме! Много добре, има яко бакшиши, всичко е много добре. Много сме и готини клиенти имаме тази вечер. Честит свети да не следи Валентин и Трифон Заразан. Много не е Трифон Заразан, свети Валентин ми е вече на мен. Какво празнувате тази вечер? Трифон Заразан! Както ви обещах преди малко, ще ви срещаме с още готини и интересни хора. Да ни кажете как се казвате? Калин Ангелов. Това е прекрасно, че към 2:30-3 той все още може да си каже името. Какво празнувате тази вечер? Свети Валентин. Сега приключва ли нощта за вас или тепърва продължавате? Продължава. Какво ще се случи от тук нататък? Един Господ знае. Ето, че се намираме в красивата фотозона на едно от най-уникалните нощни заведения в град Плевен – Баркод. Тази вечер настроението наистина е на 6 и до мен е един от най-яките представители на екипа на страхотния нощен бар. Как е купона тази вечер? Всичко наред ли е? Купона е на 6. Страшно много хора празнуват и двата празника. Купона е на 6. Има страшно много хора. Благодарим на хората, които избраха да празнуват Свети Валентин и Трифон Заразан в Баркод. В тази пълна зала
с толкова много хора, какво бихте пожелали на всички тях за празника? Много се радвам, че избраха да празнуват с нас в дискотека Баркот. Това бяха нашите кадри от Нощен Плевен. Очаквайте още интервюта на различни теми и нашата прекрасна репортерка Джулс. Сега се връщаме отново тук в студиото с уникалната ни първа гостенка, която написа нещо хубаво за нас. Би ли ни го прочел? Да, разбира се. Благодаря ви, мили приятели и колеги, за поканата да бъда ваш първи гост. Искам да ви пожелая винаги да изпитвате тази еуфория и страст, с която ме посрещнахте. Вярвам, че всичко хубаво тепърва ви предстои. Нашия град има нужда от свежест и отново силно вярвам, че вие ще ни я дадете. Бъдете здрави, обичам ви. Много мило. И една целувчица. Страхотно. Благодаря и ние имаме един малък подарък и жест към теб. Надявам се, че ще го сложиш най-вероятно в ателието. Със сигурност. Ето, заповядай, може да си го отвориш и да си го погледнеш. О, Боже, много яко. Честно ли, ето отново настръхнах. Много ми е хубаво. Сега да кажа, аз там погледнах, че нещо стои и тайно се надявах, че е за мене. Текста четоха Вероника Монева, Боровинка. Много яко. Чакай сега. Аз се притесних. Подкаст, текста четоха благодарствен плакет Вероника Монева Боровинка. С признателно за участието ви като първи официален гост в подкаст текста четоха. Благодарим за вдъхновяващия разговор, искреността и споделената стойност. Много мило, мога ли да те прегърна, но не знам с тия. Точно така, с тия микрофони. Благодаря ви, страхотно. И аз много ти благодаря. И ето, че, скъпи приятели, дойде време и за финала на нашето предаване. Днес текста четохме аз, Биляна Димитрова и Вероника Монева. Иначе казано, Боровинка. Благодаря ви, че останахте до края. Очаквайте ни следващия път с още интересни гости. Ако имате вашите въпроси, задайте ги под видеото или в страницата ни във Facebook и Instagram. Очакваме ви и вярвам, че наистина този подкаст ще стане едно прекрасно пространство, което ще събира вашите мисли, идеи и всички готини и шарени хора на Плевен. Благодаря ви.